И да, хай, аз съм Seeker и днес не знам какво ще ви покажа, но... няма значение. Така, този епизод ще снимам клипа ще снимам клип в KingCraft. И така, за кандидатура за ютубър. Много хубав сервер, обаче тук строят, нали, такова. Това е новият Warp евент. И така, сега пълнят честовете за евента в 6:30 или там някъде. И така. Това е Camlock, партньорът ми в YouTube клиповете и така. Сега че казвам само и така. И това го казах. И сега, какво ще покажа? Спаун. И спаун е един замък, обаче чакаме хубаво да ме такова. Айде бе, 19 лева хубаво. И има разни кораби, хеликоптери и така. Ще се кача там до кораба и ще приключа клипа. Оп. Но малко. Поприли това да... И да, ето качихме се. И, нали казах, тук ще приключи клипа. И това беше сервера KingCraft. IP ще е в описанията. И да, чао, аз бях Seeker. И вие бяхте с мен. И чао.